Üstümüzde dönen nuri kuşları Üstümüzde dönen nuri kuşları Реално погледното, нашите традиции отмират. Ей, халваджин, Себахтин, сазът. Това е сазът на халваджията Себахтин. С него той свиреше по джемовете и аз бях до него и пеехме нефеси. Повечето нефеси са свързани с нравственото възпитание на хората. Възгледите на суфиите, на дервишите. Но вече станаха 7 години, откакто той почина и от тогава го държа горе, затворено в калъвката. Когато човек умре, всичките му връзки с този свят се прекъсват. Освен три неща. За пееш трябва да си... Отвътре трябва да ти дойде тази Божия благодат. Ние им викаме Ашък. И все някой, нали, трябва да предаде пламъка на изгаряща свещ, на новата свещ. И това е една от идеите.